Здравейте, много се радваме отново в студиото на LaptopBG да ви покажем много интересни неща. Както виждате, това е пълна гама от новите продукти, а може би не е съвсем пълна гама, от новите таблети на Apple. Какво сме ви подготвили тук? Апгрейднатият iPad с Retina дисплей и естествено тази малка симпатична кутийка е дългочаканият iPad mini, който вече е на пазара и приветстваме в студиото си. Жоро, ти имаш честа да ми помагаш в разопаковане на тези модели. Да започнем с iPad mini, ще отдръпна тези по-големите кутии, за да пада акцента. Виждате, за да създадем така по-добра представа за размера на тази наистина симпатична малка кутийка на iPad mini, ще ви покажем едно левче приблизително за сравнение модела. Мисля, че приблизително поне добихте представа за това. Наистина много симпатична кутийка, което предполага пък, че устройството вътре ще е не по-малко приятно. Какво имаме в комплекта на iPad mini? Стандартно по традиция mini USB адаптер. Всъщност той не е mini USB, той е стандартен USB адаптер, но е много мини, така да се каже. Нещо, което сме свикнали да виждаме от iPad. Интересното, новият Lightning конектор. Преминаваме към самото mini iPad. Прекрасният. Колко инчов, Георги? 7.8. 7.9 7.9, както казах, от Apple лесно се помни 9.7 предходния, 7.9 втория iPad mini. Изключително лек, около 300 и няколко грама. Ето по-близък план на устройството. Lightning порта и естествено прекрасният черен корпус, който много впечатлява, определено с изискания си матов, изисканото си матово покритие, както и раздира се с много качествено изработеният дисплей, който предстои да видим сега малко по-подробно, след като включим устройството. Ето ни вече включеният iPad mini, както виждате, по-малкият дисплей. За съжаление знаем, че ще има по-малка резолюция, 1024x768 пиксела, която не е Retina резолюция. Между другото виждаме с просто око пикселите тук, но очакваме нещо подобно от този модел вече. Не сме си правили илюзията, че това е Retina дисплей на iPad. Въпреки това IPS матрица, такава каквато имат останалите модели, много добри качества на яркостта и на контраста. Отделно имаме iOS 6, който сме свикнали да виждаме. Разбира се, стандартните за него функции. За съжаление, единственият недостатък, който отново очаквахме в Европа, цената да бъде по-висока от тази в Съединените щати. Ето го и от всичките му страни. Lightning порта заедно с озвучителните колонки. Стандартните бутони, знаем вече, че при iPad те са разположени по този начин. За контрол на звука, заключване на дисплея, бутоните за бутон за включване и изключване на устройството, жак за слушалки и, разбира се, красивата Apple ябълка заедно с камерата на гърба на таблета. Още веднъж iPad mini за всички, които се интересуват от него. Съвсем скоро очаквайте ревю на news.tablet.bg с подробни тестове, както и видео, още повече за този модел. Чао, до следващия път!